Точно преди една година ние качихме първото си видео на този канал. Първоначално правихме тези клипчета на шега, получавахме подигравки и не взех нас. Качвахме редовно и не слушахме хейтерите. Тук качвахме видеа като хранителни изделия, различни известни напитки, предизвикателства, челенджи и анбоксинг на пратки. През изминалата година каналът ни премина през толкова много приключения, от вълнуващи видеа до различни предизвикателства и забавни моменти. Така, още малко лепилце. Готово е. Я чакай малко. Какво ли да направя за този хер? Примерно нещо за рождение ми, ден на експериментаторите на 2 ноември. Така, Омболе, лага, това сега, Алендо, Електрихонстола.